И така, здравейте, всички, аз съм Бери Гейминг и това е епизод 2 на Left 4 Dead 2. И днес ще играем в един пиратски сервер, което значи, че ще пръскаме зомбитата само с един удар, специално на това оръжие. Оу, шит! Мислих, че тук е безопасно. Ара, помагай пъти. И така, взел съм си едно оръжие с една команда M60, така е това. Рейбокук. И това оръжие, виждате, ето, един удар направо ги прави на гъс, ето. Ето, с един удар просто. Направо ги насирам. И това е пиратски сервер, безкрайни патрони, всичко. Так. Аз даже се чудих сам ли ги цепят, така и накрасно се знача, аз ги цепя се знача. Ето доста готино. Pirate Melons, този сервер. И сега тук малко ще потепя зомбите, обаче някой да ми помогне. Фак. Шееет! Всички скачат на мен. Шееет. What the? Фак! Погнете! Бокуци! Бокуци! Мама ви! Погледне! Ола гъ! Хед. Ара бе, Букук, майка ти да еба. Ара, помагайте бе! Скъпанец.